Здравейте хора, аз съм Термин Беги и както виждате това е трети епизод и в момента сме на първия кръг от финалите на NBA сезон 2. И ми излезе една оферта, сега ще идем да я видим и ще си помисля. Нека да купим. Нека да купим това малко пакетче, аз те ги събирам. Гото сец. Ще грабне тези items. Ето ги тези оферти за 10 000. Е такива NBA кеш. Аз няма такива, не знам кога ще ми дадат NBA кешес. Аз отворих ето този NBA Final Pro Pack. И сега ще ви покажа от този пакет, нали, за 10 такива картички, които и сега се тъпнах, кой ми се падна. Значи падна ми са този. Ето този ми се падна. От The Cleveland Cavaliers. Ето този дек мисля, че е добър. Защото има много златни и мисля да играя с него. 65 2 pointer 2 away, а пък другите са 65 2 pointer 2 away, а пък другите са с awake на 35 градуса. FIFA казва, че в миналия епизод ще снимам и на FIFA. FIFA ще има. Обаче ще има само един епизод на нея, защото трябва да изтрия, когато си имам един епизод, изтриям FIFA-та и ръгбито един епизод и може да направя втори епизод на FIFA някой друг път с нов акаунт, може би. Да. Това е, че хората от Лига 2 и Лига 1. Хората от Лига 2 са си доста силни и мисля, че този матч ще го загубя. Защото те вкарват тройки и така ми лагва и не мога да виждам. Да. Освен ако само на този матч, това е последния финал. Финала ще си го изиграя не на клип, а на себе си. Ще си го изиграя за себе си. Обаче само този ще се опитам да го изиграя на клип. И май ще люзнеш и роустна също така. Да видим с Скола. Това е май сърбин. Да. Той е сърбин, който не е чак толкова силен, обаче си е златен, позлатен е, не е сребро. А сега не ми казвай, че ще вкарваш тройка, защото аз съм тотален шит. Да, ето. Май ще загубя този матч, защото съм... Глей! Той не може да вкара, аз. Баси слалака съм. 4 на 9. Ще се опитам да ги... Глей, то дори Принц, който е дървена карта, е по-силен от... Ето от The Cleavers. Глей, бази забивките прави. Тук сега ще се наложи малко повече гвардс. Гвард, пазете. Перфектен блок.
О, yes! 350. Yes! Сега късмета ми се усмихва. Дефанзив фал. Защо дефанзив фал? И точно пък... Сега ако им вкарам, ще бъде 12 на 9. Ама ако им вкарам тройка... Значи, сега ще вкарам Принц, защото той е як и... О, да, 11 на 11, или както казах. Не знам дали ще ми издържат. О! И те другите мамят. И май ще завърши като миналия път. Миналия път те почнаха да ме убият, обаче аз ги победих. Тук този сетъп, който направих, беше малко тъп. 70 от 60 на 65 QAway. Нали тя не е QAway 65, ама ме беше 70. За който QAway, ето, за това ви говоря, този QAway е наистина много багясал. Но, шит, ще се опитам. О! Видяте ли към бък стана? Не, всъщност. Този се казва Патрик Елвинг. Много добро такова вкара. Да, ги бихме. Отново ги видихме с един кош. Шит. Пак лагна. Ако си мислите, че е от вас лагането, не е от вас, е от мен. Просто ужас. Тук сърби на Сокола. Изравнихме Никола Вевиц вкара. Така, 2 точки от Принц. Много яко. Да виждате просто с колко много точки започна всичко. Само за дето Принц вкара кош. Колко беше пропустиш да имам много камера грешка. Така, сега Секси бие за себе си. О, фок. Гот. Сега тук ще им попре... не успях. Музика няма да има, защото ме разсейва. И почвам да се наникам. Това беше гадна забивка. Сериозно ви го казвам. Какво беше това, бе? Сега ако ми вкара, даже съм загубеняк. Не! Перфект! Като такава ли, за да не го вкара... О, гот. Не! Така, Сърбина е много силен. Повежда напред. Така, Сърбина. 25 на 21. Това е Люк Бебит. Бебит се опитва да... Скола. Скола е един от най-любимите ми в тая игра. Батайнг! Имаме още 2 полувремена.
Да. Не. Даде. Още 2 по време нас. Ох, видяхте ли как лагна? Супер гадно вървеше на забавен кадър или нещо. Не, Люк Бебит, ти си бебе! Дебил Люк Бебит. Принц. Yes. Аллах. Шит. Искам Кевин Дюрант. Кевин Дюрант го искам. Баси фала. Това не беше ли фал? Някой падна. Така, и Уинг е силен. Високи. Блокинг фал. Хаха, басите. Принц. И Люк Бенит. Той вкара. Да, Люк Бебит. Много як. Само дето Ско е по-висок от него и прилича на него по косата. Те двамата с дълбоки коси. Натискам горд, какво става? Нещо се прецаква. Ето го прави се. Сега ще пасна на E-Wing да вкара, ако успее да вкара. Или ако пак не го блокират с фал. Така. Гот. Тъм много бързо си вкараме. E-Wing е добър на защита. Не, защо му оставиха свободен да и тъпиш за лайф? Само 40 секунди. Принц. Принц, толкова ли си тъп, бе? Как не може да вкара оттам баси кринджа? Да, бро, Люк Бебит. Обичам те, Люк Бебит. Шит. Люк Бебит да светя на място на защита. Ко беше той? Не. Не. Баси. За малко. Разни. Сега трябва един. Това са. Равно. Било е край. Златен кош. Давай. E-Wing. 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 God. Пикнах от щастие. Защо? Шит. Хората е ясно кой ще победи. Да, спирам клипа, че се прецака всичко. Да, до скоро, хора.